Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна следващия наш гост в студиото на След закуска. Маестро Иван Данчев, диригент и ръководител на туристически хор Едилвайс към туристическо дружество Трапезица 1902 година, автор на стотици песни, забавни хорови, инструментални и народни песни. Добро утро и добре дошли. Радвам се, че приехте моята покана в тези празнични дни преди християнското рождество. И така се радвам. Наистина много честни на гости. На празниците трябва да има много музика, защото тя въздейства най-много. Точно така. Да. Веднага показвам, тази година излезе последната така ваша книга, най-новата книга, "Който пее зло не мисли", сборник с хорови песни, подпомогнат, разбира се, от Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Да. Ето я показваме. Какво събирате в нея този път? Кажете, кои са авторските неща. Този сборник е много характерен. "Който пее зло не мисли" е народна мъдрост. Така. И е много силна, защото когато човек присвои песента, сам може да я пее, знае текста, той изпада в една емоционалност, която му въздейства в момента. И точното е, че всички песни са позитивни. В тях няма нищо, което да разказва или да напява за нещо лошо, за драматично. Така. Има и такива песни, но музиката е такова изкуство, което е само с положителни емоции, за разлика от останалите. Макар по някой път да има и тъжни песни, то те въздействат за миналото, за спомена на човека. А тук като песен, която е "Който пее зло не мисли", представете си, знаеш, песента запяваше, тя мелодията, самия текст, ти участваш в нея и създаваш тази емоционалност, която те кара да си добър. Тоест продължаваме разговора от преди вашия гост, терапията. Само, че там беше с текста и словото, тук с музиката. Аз слушах и Дулапчиев. "Морето и нашата любов" съм отворил една песен. Да. Текст, аранжимент Станимир Демирев, т.е. пък по ваша обработка, текст, по ваша музика. Да, "Дъждовна вечер", "Завета на Алеко", "Турист", "Вълшебна нощ в планината" и така, "Обичай ме", все хубави заглавия, "Мечтите", "Мечтания", "Мечти". Да. И така. Добре, каква година изпраща хор Едилвайс? Каква беше за вас 2017 година? В края сме на тази година. Благородна, защото имахме възможност да гостуваме на различни места, включително да отидем на море, да отидем на Балкана. Имахме участие в песните на България в Плевен. Ходихме в Горна Оряховица и на други места, където общуваме с други туристически хора или вокални групи, взаимно да покажем какво можем, какво пеем и кой от кого да се научи или да го аплодира и да му подражава. Да. Кадрите като пред нашите зрители виждат на екрана. Така че какви са постиженията през годината? Какви са отличията? И само да вметнем за нашите зрители, че хора е смесен. Да, смесен хор. Едилвайс. Да. Така че има и дами, и господа. Има на различни възрасти. И на различни възрасти. Възрастта вече е по-голям. Какво трябва да кажем за той, което е в хора, че те идват доброволно, участват и създават имиджа както на туризма, те и на дружеството, те и на себе си. Те са такива, които имат емоционално въздействие за всичко това, което е около тях. Ето, например, гостуването ни в Сливен, когато сме били в Плевен и на други места, общуваме и създаваме впечатление за един хор, който има наградата на Филип Аврамов. И аз имам същата награда, плюс медал Алеко, и последно бях награден от Българския туристически съюз медал за особени заслуги, благодарение на многото туристически песни, които са в петте сборника, които до сега са изведени. Които всъщност са и петте пред нас. Е, този е първия, мисля, 35 години. Туристически хор Едилвайс. Ето, аз ще го покажа на нашите екрани. Това е първата, свързана с спорта, пешеходния туризъм, колоезен, воден туризъм, всякакви такива туристи. Втората книга е тази "Нашите туристически хора", 40 години. Нашите песни да запеем. Ето ги.
Тук е идеята. Български песни да пее, защото те са толкова хубави, колкото на света ги няма. Защото имат голям диапазон от фолклора до обработените и останалата музикална култура, която слави България. Нашите песни да запеем, тъй както Орфей ги е пял. Нек славия да ни завиди, защото го надпяват българските певци. Ех, че хубаво звучи. Ето този е май следващия. Да, да. Третия, живей, активно. Ето го сборник също с... Той е породен... Тук има посветени на Велико Търново доста песни. Има и песни на родината, на Велико Търново. Живей активно туристически, забавни народни песни. Много важна мисъл с песни за всички хора. Който живее активно, който се движи, винаги побеждава, винаги е здрав и бодър и той винаги търси онова, което е хубавото. Позитивното. Само позитивно. Което. Няма никаква прилика с политиката тук. Трябва да кажа, че вие направихте една книжка насочена към детската, така, читатели и певци, и публика. Сборник с детски песни в съпровод на пиано и детски музикални инструменти. Да. Ето, показваме веднага. Това е четвъртата книга във вашата колекция, вашата библиография, така да кажа. Да, четвъртия сборник. Също една много хубава. Тя е и украсена с графики. Христо Цацинов, който илюстрира. Да, ето ще покажа и това все пак да видят нашите тези... зрители. Ето една вътре. Редом до нотите и до текста и графики. Така че, какво предстои сега в празничните дни за туристическия хор Едилвайс? Имате ли участие? Къде великотърновската публика ще ви... Ще го направим това на 18-ти понеделник в залата на община Велико Търново, където заедно с деца и туристически хор Камък от Горна Оряховица ще изнесем коледен концерт. Същия концерт го повтаряме най-напред в Горна Оряховица, в тяхната зала. На 15 декември, ми казахте в предварително. Да заповядат Горна Оряховчени на 15, а Велико Търновци на 18, от 18 часа в зала на община Велико Търново. Какво ще чуят? От тези всички сборници ли сте включили репертуар? Не, от последните, които ги няма, защото има песни да следващия сборник. Добре. Има нови песни, които за първи път ще пеем. Това е на излет, това е най-новата песен. Тоест, премиери ще има. Да. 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 И който пее зло не мисли, също ще е повторен да покажем какво има в тази песен. Тя е също с легендата за Балкана, за планината, за долините и за онова, което се случва, когато хората отиват, гледат, пеят, вървят и живеят здравословно. Да. А щом живеят здравословно и активни значи са и са щастливи, е добре. А колко са в момента участниците в смесения хор? Туристически хор има около 30 човека. 30 човека. Намаляват. Имаме и младо попълнение, но е малко. Да. Може би следващият ваш... Да, ние ще коментираме ще каже какво трябва да направим повече. Ако додат при нас, ще останат доволни. Първо ще пеят, второ ще станем приятели. Елате с нас, приятели да станем. Елате с нас и ние ще ви обикнем. Елате с нас и дружно ще запеем. Елате с нас и дълго ще живеем. Това е текста от една от песните за Велико Търново. Да. Че хубаво. Ще представите сигурно на сцената на община. Пей ми е тази песен. Добре. Ще я чуете. Сега искам да помоля, колегите подготвиха две видеа с песни, предоставени от Станимир Демирев, преподавател в средно училище Емилиан Станев. Нека да ги чуем и да ги видим. Да. Колеги, моля ви. Света на мила прекрасна.
Уважаеми зрители, връщаме се в студиото. Кога и продължаваме нашия разговор с маестро Иван Данчев. Кога са създадени тези две песни и какви са всъщност те? Кои са те? Да ги представим на зрителите. Ги чухме, много са хубави, да, трябва да кажа. Хубави са. Едната готин. Е за Добруджа по текст на Георги Балабанов, член на Съюза на българските писатели, автор на много разкази, наследник на Йовков като творец на Добруджа, който е обработва 16 000 декара земя и има голям така принос за
този сборник, който излезе, защото да, той беше и малък който... спонсор. И песента е в негова чест и в чест на Златна Добруджа. Най-хубавата земя, която дава най-хубавите плодове на България. И хляба ни. Да. Те и да се каже. Добре. А другата песен? А, другата за родината. Е... Отново за родината, красотите на България. Родината. Обичам аромата на цветята, обичам планините, обичам синето море, обичам България. Ето това е, което трябва винаги да го носим в сърцата си. Няма нищо по-хубаво от това. Няма, така. Няма по-хубава природа. На земята рядко има такива места, които и песента не е достатъчна да ги възпеят. Макар че тя подсказва тази сила на красотите на България. Жалко, че така, аз поделям вашето мнение, но жалко, че много млади хора избират да живеят в чужбина и не оценяваме красотите, ама то е продиктувано от социално-икономическите да. Обстоятелства. Точно но пък много ми е така готино и приятно на мене, специално да чувам такива думи, защото наистина има страхотни кътчета в България, които не само трябва да бъдат видяни, а и възпяти, да, да останат има за много... поколенията. Просто да ги, е. Да ги ценим. Това за е, да вие го правите успешно. Да усетят като... това, което е в България. Да. Трябва да разберат българите, особено младите хора, че няма по-хубаво от нашата родина. Ами няма, разбира се. Можат целият свят так да обиколят, но когато дойдат тук и са спокойни и доволни и здравословно живеят. За сега нещата са в икономическата сфера, зато и рано или късно това ще се случи. Това ще ето, случи. Всички това трябва да правим. Да. Не трябва да има лоши новини, не трябва да се казват на хората да вършат лоши неща. Позитивно, умно, по-български, мъдро, както са правили старите българи. И затова и аз съм ви поканил тук да. Пред нашите зрители. Да. А, добре, какво имате заложено за 2018 следващата година? Има ли вече готов културен календар? Ще се включите ли във всички фестивали, които предстоят? Знам, има традиционни, на които участвате да. Всяка година. И Балкан фолк, и в... Да, има такава идея в Балкан фолк, Еврофолк. Да, и има Еврофолк. Идея да излезем извън България, Охо. Но да. Тук финансите да. Решават. Другите неща са готови, подготвени са. Правим и опит, дано има някой, който да ни помогне, за да може да отидем... Сигурен поне... съм, че ще се намери. Да, така, че... поне до Гърция. Добре. А в Гърция? Да. Да, той, те обичат българските песни, обичат и нас като съседи, състави, защото като... те или иначе вече показват и политиците, че двете страни живеят благоприятно и добре. И когато отидем там на... и когато се отиди в Гърция, всички са доволни, както и те когато дойдат тук. Точно така. Те също се радват на нашата родина, на нашия пейзаж. Добре. Какво си пожелавате за празниците? Лично за вас. На всеки да човек трябва здраве, късмет, дълголетие, любов и късмет. И късмет. Да имат добър късмет, който да ги води, да имат сила, защото човек е различен. Той е създаден да твори, да работи. А там, който иска само да се забавлява или само да ползва другите облаги на душата си, не е добре. Защото ако го няма човека, няма да има никакъв живот. Всички други консумират. Ето защо трябва точно той да се поддържа у хората с песен, с мисли, с чувства и да бъде така, че България винаги да е в сърцето им. В сърцето. Добре. И аз го присъединявам се към това пожелание. Да. Пожелавам ви много хубави празници, весели, светли, позитивни и така напред и през следващата да. Година да ни радвате с тези да. Наистина прекрасни, прекрасни песни. За всичко. Благодаря. И сега да... ще продължим с един от вашите една членове. Една наша хориска, която да, е фен на всичко това, което правим. След малко да. Ще видите зрителите. Продължаваме добре. След една песен, уважаеми зрители.